приятели на баскетбола. Добре дошли на срещата 31 от турнира за Кубата на Националната аматьорска лига по баскетбол сезон 2014-2015 между отборите на Рапидо и Фантомс. За отбора на Фантомс 4 Венцислав Манойлов, капитан на отбора 7 Алтон Черногоров 9 Марио Христов 10 Виктор Златков 11 Айлен Айлен 23 Ивайло Иванов 44 Иван Лучев 71 Петър Златков 99 Мартин Донев 3 Венцислав Манойлов. За отбора на Рапидо 0 Джакон Остин 1 Кърлин Златанов, 7 Филип Неделечев, 10 Филип Кортишев, 12 Мартин Ильев, капитан на отбора, 15 Милен Ильев, 16 Джордж Ростов, 24 Васил Атанасов, тренер Мартин Ильев. Следващото ще бъде отбора, отбача сега господин Ильев Мартинджиев и сега господин Боян Жилков. Напомня, че вършите, че поделата на отбора, на нас им поднащате на територията на Бърга 7, строго забравяне на позорната. За ръката подалка Филип Неделчев, той към Джакова Остин, това подкоши и това е извършено. Чудо първо нарушение от началото на тази... Първо нарушение от началото на срещата тази отбора на Фантомс и така Джакова Остин ще изпълнява два наказателни. Първи неуспешен опит за играчите на Рапидо. И първи тек е кош отбеляза Джаковарски. Платон сега са в нападение. Да видим какво ще направят. Шанс за играча да вкара кош. Успява и бърза атака. Калин Златанов. Калин Златанов сега. Подал към Филип Неделчев. Джордже Досковиќ оставя само проекта. Отбелязва коша Джордже Даскович от тройките. Първи кош за Джордже Даскович. 3 точки, така 4 на 3 е вече резултат. Коши за Фантомс, така 4 на 5 е вече резултат. До момента за отначалото отбориране за купата. Рапидо имат две победи. До този момент Рапидо имат две победи и Фантомс имат една победа и две загуби. Така че Фантомс, ако искат да се опита да продължат напред, ще трябва да победат в този двубой. В много случаи, ако Рапидо победа, ще бъдат изключително близо до класирането за четвърфиналите за купата на ЛАП в последствие, ако те победат играчите на кучета това, с които да кажем, че те вчера победиха играчите на Джене Вас с 101 на 69, така че този добавиш до Рапидо и кучета по Владо ще бъде доста интересен, определено не е за изпускане. Съявявам да бъде така. Джако Асли обелязва кош за отбора на Рапидо и така. Така 7 минути и 57 секунди остава до края на тази първа част.
Добър 44-ти за Попов стреля. Пропуска, но играч номер 4-ти за Попов са отбелязва кош и така 87 вече е резултатът в полза на тях. Малко ще ми е трудно да различавам играчи на Попов. Все пак са нов отбор. За пръв път играят в този турнир за купата. Така че ще видим. Ще направя всичко възможно. До след края на първата четвърт да взема статистика от ще се опитам да се запознавам по-детайно с тях. Потом сега са в нападение. Тук добре са се подредили играчите на Rapido. Греша пас за Фантомс и така нападение за играчите на Rapido при резултат 11-7 за тях. Решение извършено. Четвърто главно решение за играчите на Фантомс. Много бързо извършиха лимита на нарушение. Вече при всяко нарушение Rapido ще изпълняват по два наказателни удара. Филип Бедячев тук се пробива. Успява Джордже Даскович, се опитва да добави кош, да успява и сега другият отбор се опитва да вкара кош, но да успява. Сега отбора на Rapido има шанс да отбележи кош. Виденов, Рал Къкали, Златанов. Той отново се подлива, стреля, но пропусти сега отново възможност за Фантомс да правят, да намалят разликата до една, защо не до две, сега ще видим. И ето че успяват да намаляват разликата до две точки. Всяко нарушение Rapido ще изпълняват плод на наказателни удари. Сгреши с паса играча на Фантомс и сега Филип Златанов, обаче и той греши. И сега Фантомс се опита да вкарат кош. Шанс за три точки, пропуски Джаколаусти с нападение за Rapido. Както споменах, новото попълнение, което дойде от головите, вкарва кош. Така 15-9 е вече резултата в полза на Rapido. Отново Аусти към Джордже Даскалович. Той подава към Фолсо Боби. Прави ми впечатление, че за Rapido отсъства може би и най-важният играч. Може би покателя на слава отбор. Боя Гагов. Ще спомена за Боя Гагов след прекъсването, което взеха играчите в Фантомс. Продължаваме само се плава. Ето би отново продължава след прекъсването. Тук е всеки играч ще Фантомс при резултат 17-9. Не отдръпнаха доста сериозен аванс играчите на Rapido. Кош от играчи с номер 23 за Rapido и сега Филип Недевчев изнася топката напред. Доскалович отбеляза
za to su tri točki. 21-11 вече е резултата. Да, преди прекъсването бях споменал за играч за Боя Гагов, който беше изненадващо липса за играч. Ще е Рапидо. Дали това ще попречи на победата на Рапидо в този двубой? Не знам въобще ли, но до този момент Рапидо се справят по-добре без ще видим какво ще се случи в този двубой. Два наказата ви удра, ще изпълняват играчите на Рапидо чрез Филип Неделчев. Първият смешен опит за Филип Неделчев. За Фантомс. 3 минути и 30 секунди до края на първата четвърт. От двубоя с Рапидо Фантомс. От турнира за купата на Налкова, което се провежда в зала Овергас Арена на в Лавландс. Бахти Милия. Милия. Крак е ударен и Филип Неделчев. Зоново нападение са в Фантомс. Фал е извършил от играч номер 11-ти. Сти за Фантомс. И Виденов ще изпълнява два наказателни удара. И втори успеш опит за Филип, извинявам се, Виденов. Дюф и Фантомс изнася топката на петата. Рапидо са много добре в защита, го показвате сега. Виждате колко добре са подредили и играчите на Рапидо. Видиме какво ще направят на Фантомс. О, глупаво подаване. Подолка света Ялбо, добре с Фантомс да този кош. За малко върти Билиев да сгреши с това подаване. Де Джак Ласти сега. Кръстос от Рибо да сгада в карен кош. Играча с този четвърти за Фантомс успял да реализира. И така 23-15 е резултата в полза на тях. Джорджи Тасковович. И Билия. О, хубаво се завъртя. Сега да видим какво ще направи. Фаулиране. И това наказателни урода за Мартин Билия. Късо биде тази стрелба на Мартин Билиев. Сега да видим втори опит. Отново втория, но Тасковович взима топката. Отбелязва кош. Отбелязва кош Тасковович. Грешно подаване, но извършил нарушение от Джак Ласти. И първо нарушение за играчите на Рапидо. Успеша опит за две точки. Филип Неделчев изнася топката напред. Бърти Билиев. Е направил крачки. Крачки са направени от Мартин Билиев.
с грешат подаването и Мактив Илиев. Илиев е с шанс да увеличи преградата. Филип да е да учи. Чаховаси. Уу, пробива. И късмета е вече следва да отправи. И нарушение е отново извършено. Ще дови два на казата ги ударят. Ще изпаряват играчите Рапидо чрез Чаховаси. Наказателни удари ще изпълнява Джако Валстит. В оставащите само една минута до края на тази първа четвърт. Първи успешен опит за Джако Валстит. И втори успешен опит. Прави резултат класически за Рапидо 27 на 15. Игра Филип Делчев и топ за Фантопс. Порвават коше и за съжаление Фантопс успял да отбележат коше и да изпълнят един наказателен удар, но вместо един ще изпълнят два. Колкото дойде този първи кош, първи изпълнение на коша на играча Фотос, номер 10, но вече направя втория път, сега клизва това, отбива и така Фотос с бързо нападение. Справата логично на решение за Рапидо в този момент. Два наказателни удара ще изпълняват играчите на Фантопс чрез играча с номер 4. Пропуск от първи опит. Отново пропуск от втори опит. Чаховаски си на нападение. Бързо нападение за Рапидо. Кали Златанов не успял да реализира. Последно нападение за Фоп Фартонсо в тази първа четвърт. Преса за пресопитата Рапидо. Ето 29-16 за Рапидо. Продължаваме само с това. Продължаваме след прекъсването след първата чето. Резултатът е 29-16 да в полза на Рапидо. Успях ли за това да отбележи кой, сега отдолу е той. Игра се появил и Васил Златанов, но Кирил Златанов е направил крачки. Сега Вячеслав Манулов е стоп, то подава към на своя съборник. Ивайло Иванов е пред вече много играчите в Фантопс. Най-дълго не успял да комбинира. Как ли Златанов е планиран от играчите на Рапидо, извинявам се. На Фантопс, представите. Вече имаме и списани играчите на Рапидо и Фантопс.
ще споведа играчите на Фантом. Номер 4 Вячеслав Мадулов, 7 Алберт Чернокоров, 9 Марио Христов, 10 Виктор Златанов, 11 Найден Найденов, 23 Ивайло Иванов, 44 Вилян Мишев, 71 Петър Славков, 99 Мартин Донев. Фантом сега са в нападение. Найденов сега пробива, не успява. Отново Найденов, става само 7 секунди до края. Пробива, не успява да отбележи кош. Найденов и така. Вече Фантом се изнася предвид. Капитана на отбора се опитва стрел до край, край на нападението. Рапидо. Свяна извършва от играчите на Рапидо. Джако Ласко излиза. Васил Атанасов излиза на негово място. Джако Ласко. Филип Неделчев. Подава сега към Милен Виденов. Джако Ласко. Шеф стреля и отбелязва за негови първи две точки от началото на срещата. 31 на 15. Калин Златанов се сблъсква в победи и отбелязва кош 33 на 15. Сега да ви споря статистика от първата четвърт за после резултат. Вячеслав Мадулов, капитана на отбора с 6. Проследяваме тази атака, ще ви допълним. Прекъсване за отбора на Рапидо. Ще продължим само след малко. Връщаме се след прекъсването, което всеки играч ще е Платос, 35-15. Това са двамата най-резултатни за играчите на Фантомс. Борбите за тях са 6. Асистенците са 5. И за Рапидо. Пропуск за Рапидо до Глешеве, което пропуснаха. За което постъпи и така. Такава резултата остава 35-16. Виля Мише пробва тройката и отбелязва от тройката. Най-резултата за Рапидо е Джорджия Дъскочи с 11. Седе Вива Джак Наски. Асистенците за Рапидо са 5. От наказателните удари процента и за стрелба е доста добър, 67. 2 от 2 от стрелбата е Милен Виденов, 3 от 4 е Филип Неделчев. Неделчев и отново 3 от 4 е Джакъл Алстин. Борбите за Рапидо са 11. Асистенциите са 5, докато Джорджи Дъскович се стрелва е 4 от 5, 80 е неговия процент за стрелба. А Джорджи Дъскович няма нито една пропусната тройка. Уважаеми зрители, което е доста добре за неговите стандарти. Чакъл Алстин пропуска от наказателния удар, но тя остралва и 30-15 е резултата за
отбора на Рапко. 3 от 3 е Джорджа Дъскович от стрелбата. И той води отбора си при отсъствието на Боя Гаго в този момент. Ще видим дали Боя Гаго ще се завърне в най-важния матч за отбора на Рапидо. Той е срещу кучетата от младост. Виждам, че има някои нови играчи за Рапидо, които не се появиха до този момент. Това са Виктор Мишев, който логично прави отсъствието на Боян Гагов. И определено ще видим дали той ще бъде добър заместник на Боян Гагов. Сега Милен Видов. 6 минути до края на втората четвърт. С Тълбоди успява да отбележи. Виктор Мишев. Милен Видов става само тройката. Верадна кош. Да, Милен Видов. Найде. Добре са подредили играчите Рапидо. И трето отборно нарушение за Фатос, което е извършено. Дайде да оправя от точки до попавка на Байвецлав.
Билов и така. 40-20. Много грешно подаване. Възможност сега. Къде за Талфев е направил нарушение. Найден Найден ще изпълнява. Ще изпълнява два наказателни удара. И прекъсване. Прекъсване. Ще продължим с това. Връщаме се след прекъсването, което взеха играчите на Рапидо. Логично. Забавих малко темпото в този двубой. Двубой. Найденов стреля от първи опит за наказателния удар. Не успява. Отново не успява. Далечка стрела, но отново проба за Фантомс. Мартин Донев сгреши с подаването и сега Калин Златанов остава само и отбелязва. Сега отново Найден остава сам. Сам не успява. Доста ентусиазъм е виждан от Амилиев Видеру. Мартин Милиев. 7 секунди само от Тасколович. Къса обаче друга славата. Вецлав Манурим. Сега с топката. Иванов сега пробва, но Билов пробва, той ще пробва. Филип Неделчев остава сам и отбелязва. И отбелязва точно своето бой. Минута и 41 секунди до края на... До края на втората четвърт. Слаб Надалил. Мартин Донев пробва тройката, успя до Калин Златанов. Калин Златанов е оставен сам. Малко неловко да направи Калин Златанов. Вецлав Манаил. Мартин Донев само тройка. Не успял да стрелва тройката. Манаил, Васил Атанасов го фаулира и състав от лигата за наказателни удари. Кораж играчите в Фантомс имат нужда от пропуск от първи опит на Вецлав Манаилов. Москович, Виктор Вишов, Мартин Билев. Мартин Билев сега дал към Мартин Неделчев. Блокиране е Москович сам. Отбелязва Джорджия Даскович от тазолата за две точки. Марио Христов сега, той е Слав Манаил. Той пробва с хубава стрела и отбелязва. Илья Винов изнася топката напред за... на Рапидо. Филип Неделчев. 21 секунди до края на втората четвърт. Блокиране е Филип Неделчев. И топката ще е за Рапидо. Четири секунди до края. Филип Неделчев. Come on.
Ще могат ли? Не, не успяват играчите на Рапидо и край на тази втора четвърт. 48-29 за Рапидо. Ще продължим само след малко. Ето един гол след прекъсването за почивка. Обаче е Жоан Рапидо и Платовски играят на ста 48-29 гол за Рапидо. Първо нападение за Рапидо в тази част. Филип Неделчев. Билен видел пролетта и успял да отбележи така. И така топката ще е за Платовски. Ивайло Иванов, Кълвит Стоп Магаил. Част и пропуск за най-дълното отбележи. Джордж Атаскович. Той е най-дъстатът до момента за Рапидо с 13 точки. 10 има клей за Тало, 9 Глен Видов с последен точки имат. И с последен точки имат Филип Неделчев и Чаковалски. Глен Видов. Добре са подредили играчите в Атоси, успява да отправя. Виктор Златал подава сега къбла Слосо Бордик. Хайде, Райдъл. Борба под коша. Успява Виктор Златал да бележи коша. Филип Неделчев бави малко играта. Върти Билиев. Борбите за неуспешен опит за 3 точки от Филип Неделчев. Борбите за Рапидото този момент с 21, което е доста добре. Най-много борби има Филип Неделчев, по-както ми спомена. А след мача ще се опитаме да вземем интервю от него. Също за... Ще се опита мой лично знаш да се опитам да взема и дали друг Филип Неделчев и от на Абърчев. Ток за Рапидо. За Рапидо Филип Неделчев, Мартин Милиев. Дасковиче са от ръхта. Дасковиче успява да отбележи. Много успява, че вече са пада. Много да успява да отбележи. Жи така. Трябва два наказателни удара, ще изпълнява Вячеслав Манилов, играча на Пантос. Успешен опит и това за Мартин Милиев. Милен Видов към Мартин Милиев. Чаковалски пробва да сковича борба под коша. Мартин Милиев не успява да отбележи кош. И така Фантовс и Насетът напред. Тревец Сопна на Юлов, капитала на отбор, взима топката в своя ръце. Шанс за тях да карат кош. Шанс от ръката и Златанов отбелязва кош. Да,
най-резултатни за Фантом са до този момент Вячеслав Валиев, капитан отбора с 10. След Милен Видов отбелязва коша 3 точки. 7 има Виля Мишев. Шев 5 има Найден Айден. 4 Марио Христов. Борбите за Фантомс до този момент са 18, асистенците са 7. До този момент на прекъсване за почивка ще продължиме с малко. Връщаме се след прекъсването. Някой това е най-резултатния играч за Фантомс. Това е Вицлав Манеон с 10 точки. Той е най-резултатен. Бредите за Фантомс с 11. Асистенцията с 7. 54-34 е резултата за Рапидо до този момент. Тройките за Фантомс с 3. Един на Марио Христов. Един на Найден Айденов и един на Виля Бишев. Докато асистенциите за Рапидо са 10. Галей Златанов е 5-10 от стрелбата. Процента за стрелбата Рапидо е 50. Вячеслав Валиев отбелязва кош от 2 точки. Йожия Даскович. Филип Дедовичев стреля от 3 точки и отбелязва. Отбелязва от 3 точки Филип Дедовичев. Ивайло Иванов пробива от полето, не успява и така. Два наказателни удара. Всъщност не. Тя да изпълнява два наказателни удара, ще подава на своите съотборници. Вячеслав Владимиров пръска с трава. Не знам какво се опитва да направи. Виктор Миш. Даскович. Не успява да го лечи. Златанов не успял да отбележи от зоната за 3 точки и така топката ще е за отбора на Рапидо. Това е Филип Неделчев, ще изнася топката. Виктор Мишев, да скочко се завъртя! Стоца дрибъл направи. Прави така. 61-36 за Рапидо. Найден. Марио Христов, след като играча на Рапидо е свършил нарушение. Трето отборно нарушение за Рапидо. Успеше първи опит на Марио Христов.
и резултата вече 61-38 от полза на Рапида. Филип Деделчев пробва тройката, късо до нея тази стрела. Извинява се за което. За което Филип Деделчев е така. Виждаме, че в игра се появила Петър Славков. Лезъл Тавахма е много бързо в тези ситуации, но той пропуска. Ивайло Иванов добавя хубав кош, който отбелязва 2 минути и 21 секунди до края на тази трета четвърт. Филип Неделчев. Блокиране и топката подоште за Рапида. Филип Неделчев по-долу. Отдолу Деделчев. Той хубаво пробива. И два наказателни удара ще бъдат изпълнени един от Филип Неделчев. Това е техническо нарушение. Пропуск от първи опит. Успя от втория, сега да видим дали ще успея. Отново за и топката ще е за Фатоп. Топката ще е за Рапида. Няма проначално Фатоп са решили, че топката ще е за тях. Не. И всяко техническо нарушение топката ще е за противниковия отбор. Това пуска да клица Таунов и бързо нападение за Фантов. Явяте 45 секунди от края на тази трета четвърт. Топката взима Вилен Видов, бързо нападение Виктор Бишев. Вие се чакава с тика стрела, но комбинация от Кализо Таунов. Ще е за Фантов. Само 1 минута и 12 и 11 секунди до края на тази трета четвърт. И Донев подава сега към Масово с отбор. Отново Донев. Край на нападението за Фантов си. И топката ще е за Рапида. Сега Виктор Бишев. Току се завъртя така. И крачки на Джакобански. Момента добър матч се получава за Рапида. Със сигурност не са фаворита в този двубой. И отлично матча срещу кучета това ще бъде доста, както споменах, много любопитен и интересен. Може би ще проведе кой ще бъде, първи от топка тази група.
Здрави. Васил Атанасов влиза за отбора на Рапидо. Отново техническо нарушение. Калис Ваталов изпълнява от наказателния удар. Три опита, отново пропуск. И топка за Рапидо. Само 34 секунди до края на тази трета четвърт. Подава сега към съборник Филип Дайнаки. Успява и край на тази трета четвърт. 64-40 полза Рапидо. Ще продължиме само с малко. Начало на последната четвърт. Глубович до Рапидо и Фантов се троя за купата на Рапидо. Победително Рапидо водят в аванса. Фаза срещу Фантомс с 64-40 полза на Рапидо. Явилен Виденов. Грешно подано последна с нея игра Мартин Долев от играча на Фантомс. Филип Неделчев. Гадаха Филип Неделчев. Преди играч за Хелга, сега за Рапидо. Ще видим колко го е харесал в Рапидо или в Хелко и колко е по-различно да играеш дали в Рапидо или в Хелко. Ще разбереме след края на двубой. Сега Филип Неделчев изнася топката за отбора на Рапидо. Филип Неделчев, Фантов сега съм в бързо нападение и кош отбеляза. Ще ви кажа за играча. Играча го отбеляза Лилия Мишев. Това са негови 11-та точка от началото срещната. Топка за Рапидо в този момент. Фантос, Вецсон, Манер, Юв. Ще видиме борба под коша. Манилов се замотя, се опитва да стреля, но пропусне. Филип Неделчев възива топката в полза на Рапидо. Седми минути, 47 секунди до края на последната четвърт. Кош на Милен Виденов отбеляза. На Милен Виденов това са 13-та точка за него от началото на тази среща. Вецислав Манилов добавя нови две точки за Фантомс. 47 за Фантомс, 68 за Рапидо. Смял се подготвя за отбора на Рапидо. Джако Астид ще опита влиза. Трибо на Филип Неделчев. Найдов се опитва да го забавя в Тибилия. И топка за Фантов. Смяна за играчите на Рапидо. Джорджа Доскович влиза.
Джак Лаусти, той влиза. Излизат Милей Видов, Дудов и Кали Златан. Найде Найдов. Тук върти Милев долу, добре го пази. Джорджия Таскович. Върти Милев. Каза рапидо долу да дръпнат в аванс. Не успява. Не успява да го направят. Сахнарилов проба и е фолия. Първо отборно нарушение за рапидо в тази зи четвърта четвърт. Два наказателни удара ще бъдат изпълнени от играчите на Фантос от Лексов Манаилов. Пропуск от първия опит. За Джак Лаустин за 70-47 в полза на Рапидо. За Джак Лаустин отбеляза негова 10-та точка за него в началото на тази четвърта четвърт. 6 минути точно става до края на матча. Номер 44 Виля Мишев отбеляза коша за отбора на Рапидо. Милев. Няма да успее да обележи този кош, но Джорджията в повече в борба се опитва да успява. И Марио Христос изнася топката напред за Фатос. Право от ранката и с това успява да обележи. Филип Неелчев изнася топката за Рапидо. Виктор Мишев подава към върти Билиев. О, той се скупва дриво. Не успява и охраната топка за Фатос. Вексон Панилов. Успява да бележи прекъсване за отбора на Рапидо. Тук с вашето положива само се малко. Връщаме се след прекъсването, което взеха играчите на Рапидо. Фатос успяха да тръпна да намалят разликата. Значи, ще видим дали ще се получи някаква изненада. Миля Мишев последната игра с топките и Таскович е сам. Той е извършено нарушение. Извършено нарушение от играчите Фатос и праща Джорджия Доскович от линията за два наказателни удара. Опит за Доскович. И втори успешен опит за Доскович. 72-54. 4 минути и 24 секунди. Остава само до края на четвъртата четвърт. Уилявич е подал към Ексон Манаилов и той белязва две точки. Жаковалски. Кали Златанову с табло кара да прет, успява да отбележи от зоната за точки и увеличава приятел за своето бол. 74-56. Виля Мишев успява да отбележи, но Вексон Манаилов
защита Виктор Мишев. И ще изпарява два наказателни удара. Мартин Донев излиза, на негово място влиза Ивайло Иванов. Виктор Мишев. Тренира сега с Филип Неделчев. Ще сега пробва тройката на Йова и добава долу за Филип Неделчев. Джорджия Тоскович. Той стреля отдолу. Много долу. Пуска много долу права. Това под коша успява Филип Неделчев да отбележи за 76-58. Отслаб Панилов. Стреля до пропусната за отпуск за две точки. Джорджия Таскович. Филип Неделчев изнася топката за отбора си. Изключителен състав има напълно. С тези нови поколения те могат да изпечелят и даже купата до предстоящи много вълнуващи мачове следващия уикенд. Така че отново се надяваме да бъдем заедно и да коментирам, заедно за вас тези двубой. Кош отбеляза за най-дълг от три точки. Само една минута и 44 секунди до края на мача остава. Даскович. Борба под коша. Отново той, Виктор Мишев. Той пропуска. И Вецов Калилов взима пробата. Ивайло Иванов. Той с хубав чадър. Сега Найденов пробва за три точки. Той пропуска. Филип Неделчев взима топката в своя ръце. Виктор Мишев. Пуска и една минута и 10 секунди до края на този двубой. Рапидо се ще спечелят този двубой, няма никакво съмнение. Това ще е тяхна трета победа за този матч. За матч и следващия двубой те игра с кучетата от младост. Който ще бъде решителен за тях в опит да спечелят своята група и да играят и да срещат по-лек съперник в четвърфиналите. Кализо Натанов стреля, той пропуска от тазота за две точки. Вецлав Панилов е с шанс да отбележи. Отдолу той и отбелязва Вецлав Панилов за 78-65. 34 секунди се става само до края на матча. Филип Неделчев.
pas da Ziotov, da Bilej Videdov. Пуска и вече сам Владаилова с шанс да отбележи кош. Добре сега Иван Йованов, той пропуска. Кале Златанов с последно нападение. Пропуска. И фаул извършва от Иван Йованов. Йованов са играчите на Рапидо. Два наказателни удара ще изпълнява. Ще изпълни играчата на Рапидо Филип Неделчев. Пропуск от първи опит. Пропуск от втори опит. Майо с последна атака. Пропуски. Това е край на матча. Победа за Рапидо с 78 на 65. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново. Чао, чао.